Само искам още преди да почна да благодаря на Митко Радев, на Влади Горанов, на Катя, на всички колеги, които работиха толкова много в тази враждебна среда, не в Европа, в България. Но ще говоря накрая аз. Горанов, ти ли първи или Радев? Радев, дай губерньора. Предполагам, че всички знаете новината. България е вече член на Банковия съюз. Българският лев е част от Европейския валутен механизъм. Решението беше взето днес. Това е исторически акт, който ще има голямо значение за бъдещето на България. Това е акт, който трябва да ни обединява. Знам, че това няма да стане днес, но съм убеден, че рано или късно ще се получи. Това е исторически акт, тъй като той дава на България тежест на този етап в финансовата сфера, на по-късен етап и в останалите сфери, каквато тя никога не е имала при решаването на европейските дела. Тази тежест надхвърля както размера на нашата икономика, така и размера на нашата територия. Мисля, че с тези няколко думи ви давам идея как се чувстваме всички, специално хората в Българска народна банка, които положиха огромни усилия в този процес. Разбира се, той нямаше да бъде завършен, ако не беше подкрепен с важни политически актове. И аз използвам повода, независимо от конюнктурата, политическа, икономическа, социална, да подчертая този примус. Имаше два или три критични момента в целия процес, който започна 2018 година, които трябваше да взимат важни политически решения. И като свидетел на тези решения трябва да ви кажа, че премиера беше на висотата на историческите изисквания. Аз ти благодаря за това, което направихте там, Горанов. Да се поздравим. Без излишен исторически патос можем да оценим днешното решение на нашите европейски партньори за установяването на тясно сътрудничество по отношение на Банковия съюз и присъединяването на българския лев към валутно-курсовия механизъм, по-известен като ERM2, като стъпка съпоставима или решение съпоставимо с няколкото исторически в прехода решения, свързани с по-голямата интеграция в евроатлантическото семейство, членството ни в НАТО и в Европейския съюз. Разбира се, това е само началото, защото следващата логична стъпка е присъединяването към еврото, което, разбира се, ще настъпи тогава, когато успеем да се справим с всички предизвикателства, които са пред нас, но пъти, който извървяхме в тази зала 2018 година, в началото на нашето председателство, заявихме политическото намерение да се движим в тази посока и политическата подкрепа и многото работа, която свършихме, ни дава надежда да вярваме, че сме в правилна посока. Разбира се, интеграцията на страната ни в еврозоната свързва икономиките на участващи държави членки по един начин, който дава не само икономически предимства. Това е и цивилизационен избор, защото България на практика след присъединяването към еврозоната ще участва в, може би, втората, не знаем след време, коя ще бъде по размер резервна валута в света. Тоест, ние свързваме кръвоносната система на нашата икономика с една от най-силните икономически формирования в света, което на фона на една малка България е задължително условие за успехите на нашето общество в бъдеще.
Разбира се, участието в ИРМ и последствия в еврозоната изисква постоянни усилия от наша страна, които се свеждат до това да правим реформи, които ни издигат на все по-високо ниво на икономическо развитие и по-голяма конвергенция с центъра на Европейския съюз, с богатите държави от Европейския съюз. Но точно днес бих искал да... Разбира се, има и емоции в цялото това представяне, да заявя, че когато българските институции и българското общество се обедини около определена цел, то може да бъде успешно. Искам да благодаря на екипа на Централната банка, на екипа на Министерството на финансите, който работи много, на политическите партии, които подкрепиха решенията в българския парламент, които беше необходимо да се вземат, за да можем да променим може би над 15 закона, за да постигнем съответствие на нашето законодателство с изискванията на процедурата и на ИРМ-2. Вярвам, че участието в Банковия съюз и в последствие присъединяването към еврозоната ще доведат до такова икономическо развитие, което сме забелязали при останалите държави, които участват в тези механизми. В съвременния глобален свят Европейския съюз трябва да бъде все по-обединен и това, че получихме днес късния следобед доверието на останалите държави, членки на еврозоната, които са създали обща кръвоносна система между техните икономики, ни кара да се чувстваме оптимисти, че имаме шанс в следващите десетилетия да постигнем едно икономическо развитие за българските граждани, което те заслужават. Вижте как звучи. Финансовите министри на държавите членки на еврозоната. Не на мутрите, не на мафията. На най-белите страни в света. Президентът на Европейската централна банка. Голямо благодаря на Кристин Лагард за това, което направи и нейните заместници. Час след нас влезе и Хърватия. Дания, България и Хърватия. Управителите на централните банки решиха единодушно да включат българския лев във валутен механизъм. В процеса на вземане на това решение бе включена и Европейската комисия. Валдес да не се сърди, сега ще се обада да му... Ме чакаше на телефона вице-президента на комисията. Голямо благодаря на това момче. Бивш мой колега, премиер, на комисара Вестагер, която имаме оговорка с нея след влизането на България, да ни дойде на гости. Изключителна подкрепа. Един комисар, който мисля, че три мандата е еврокомисар. Много суров човек. Но много голяма подкрепа за България. Разбира се на Урсула фон дер Лайен, която направи всичко, което пое като ангажимент. Разбира се, Министерството на финансите, на външните работи, на икономиката. Имаме прекрасен гуверньор, господин Радев. Прекрасен екип, за който също ви благодаря. Не мога да пропусна канцлера Меркел и президента Макрон, които, да и 18-та година, или кога беше, седяхме след, по време на председателството, тет вечерята, която дадохме на целия Европейски съвет, и за разлика от всички други съвети в България, бяха всички, тримата големи, и всички президенти, премиери и канцлери. Никой не си изпрати заместник. Времето, когато канцлера на Германия, президента на Франция и премиера на Великобритания се разхождаха из София. Искам много да им благодаря. И на Шарл Мишел, и на Туск. Разбира се, и на колегата Шарл Мишел, и на Доналд Туск тогава, при който почнахме, но тогава, когато
След вечерата седнахме с финансовия министър и тях двамата и разговаряхме. Действително, те ме попитаха, кое ми е най-големият приоритет? Механизма, Шенген или еврозоната? Казах, еврозоната. Защо? Защото, когато си член на Банковия съюз, където са всичките бели държави, и банковата ни система е под пълен мониторинг. Повече никой не може да казва, теглих кешове и ги разнасях напред-назад. Няма как. Повече няма кой да прави финансови измами, защото всичко светва там на Централната банка. Няма страшно и за българските банки, защото мощният Европейски съюз стои зад тях. Защото всички работят по правилата вече, които са на белите държави. Сиреч, ние посоката я знаехме. Вече сме там. На всички, които подкрепиха България. И се надявам и нашите съседи Румъния скоро също да са там. Това е много важно. България и Румъния сме изключително близки. И в същото време не се радвам. Криво ми е. На тази дата с нашия президент трябваше да сме заедно. Това е нещо за десетилетия напред. Само след няколко месеца, по-малко от година ще има избори. Нито аз ще съм, нито той, или каквото каже народа, това ще бъде. Но днеска трябваше да сме заедно. Народа трябва да е заедно. Трябва да знае, цяла Европа в момента гърми, че българската банкова система, българските финанси са там, при белите държави. А ние цял ден се мъчиме да покажем кой колко някого мрази. И нали пише, съединението прави силата. Вместо отвънка тези, които подкрепят нас, други подкрепят Радев, не да ги броиме колко са. Сега се прегърнат, да се радват, да играят хоро, ръченица, каквото искат с маски. Да ни е кеф, свършили сме огромна работа. Българите са да свършили. А ние цял ден отбиваме атаките на нашите българи, които по всякакъв начин искаха да попречат на това, което е хубаво за народа. Имам и един бас с колегата Веско Дремджиев. Ваш колега, въпреки че е много голям опозиционер, се уважавам. Той не вярваше, че България ще стигне до тук. Изобщо не вярва. Ма стана, надявам се, да ми се обади и да ме поздрави и той. Десетки колеги са се наредили от Европа сега да ни поздравят. Защото действително това е много важен за финансите и икономиката, за инвеститорите. Това е гарантиран лев на курса, който обещахме пред парламента. 1.95583. Фиксиран. При тези условия пък ние се съгласихме да работим в тази посока. Дали не може да проявим малко мъдрост? Защото вижте, майка ми е учителка. Баща ми е пожарникар. Инженер съм, доктор на науките съм. Създали ме малко по-силен физически. Как ще си позволи някой да му обиди така? Как? На базата на какво? На ордените ми от целите Балкани, медали, най-високи правителствени отличия. На това, което днеска сме свършили. На полицейските. Защо? Боли ме от това. Нима ние нямаме епитети. Моето предложение към включително и опозицията. Да се хванеме, да работиме. Митингите да са в заводите и фабриките.
да работиме денонощно. Такава криза се задава. Толкова тежки времена се задават. Ай, виждате, че прокуратурата всеки ден навестява някое наше министерство. Ще дойде време, няма да иска кой да стане, като в Румъния. Нито премиер, нито министър. Нека оставим съдиите, прокурорите да си вършат работата, да не им даваме оценка. Аз с ним съм и бъркам в работата, но да не им даваме оценка. Аршина да всички еднакъв, а политическата класа, това, което направихме днес, да направим и утре с механизма. И когато ние сме единни, когато не си правиме в Европейския парламент и в Европа, ние мръсотиите едни на други. България ще дръпне напред. Ще е трудно края на тази година, началото на другата, но се надяваме, така поне казват големите финансови експерти, да минат тези месеци и от другата година да почнем отново да качваме ръста на икономиката. Истински съм за съединението, че прави силата. Истински. И го вярвам. И истински щях да бъда щастлив, освен гуверньора, да седеш и президента на нас. Това е наш успех, български успех. И да го разнасяме по света. Всички ще го напишат днес. Всички медии в света, всички финансови институции, сега като затворят пазарите, ще го четат. За се радваме заедно с хърватите. Макар че, нали след нас, ще го чуя. Хората се радват, за нас се радват, а ние не се радваме. Плашиме се с протести. Ето го. Отвънка има ли хора? Вместо да работят, ще ги изкарваме всяка вечер. Това ли е успешна държава? Посланиците какви доклади пишат според вас? Стабилна държава, елате да инвестирате в България? Точно обратното пишат. Не се знае какво ще стане, пишат. Защо? Кое налага? Малко ли власт има президента? Малко ли власт има парламент? Ние, ако щете. Има избори, народа ще ни подреди пак. Бил съм и опозиция, и управляваш. Даже май да си опозиция, в следващото време ще е по-хубаво. Доста по-хубаво. Ще излеза да им кажа две думи, но не се радвам истински за един безспорен успех на хора свършили, включително и аз. Защото не сме заедно. Разделена държава. Изправена пред граждански протести. На етнически протести. Не е моята държава, която искам да виждам. Просперираща, силна, единна, яка държава. Това искам да видя. И ако аз съм причината, ходил съм си два пъти. Просперитета на държавата ми е важен. Считате ли, че има нещо приятно и с това завършвам да си премиер днес? Включително и на президента не му завиждам. И неговата не е лесна. Това ли е живота, който искаме? Ние, политиците. Да се плашиме всеки ден с затвор? Това ли е... В край на краища това ни е професията. Всеки от нас мисли, че прави нещо добро за народа си. Това мога да кажа. Може ли да попитаме господин Борисов, ако ЕРМ го считате за най-голямото си постижение за момента, дали не изпитвате, така ще перефразирам господин Горанов, историческо разочарование, вижте, че Радев, оставим, че Радев стана президента, нямахте вие президента? Днеска герой е Радев, но Митко Радев. Гуверньора и финансовия министър Горанов. Съжалявате ли, че нямате президент вие? Особа. Подавам ръка на президента, на всички, истински, че съм щастлив, е сега да отидат и да се прегърнат протестиращите. Българите да се прегърнат и да тръгнем заедно. Още по-силни напред и убедени. Това е голямата работа. А кой какви епитети? Знаете ли колко... понеже пак давам пример, Камен Донев, ми се разсърди.
Но има хора толкова красноречиви, такива епитети знаят, такива думи могат да насложат, че но политическата класа трябва да има отговорности. И отговорности за какво става и утре, след 5 месеца. Като искаш да управляваш, с кой, как, по какъв начин ще го направиш. Аз благодаря и на Каракачанов, къде го видях, че е тук. На колегата Каракачанов, на Обединените патриоти и на всички партии, които пък в определени периоди или за определени решения са ни подкрепили и ни подкрепиха, включително и за това решение. Така че, дано се вразумиме, аз съм готов да го направя. И го правя. И песта думите си, както виждате. Днеска реагирах, защото капана беше виден. И между другото, отстраняването на ръководителя на НСО показа, че съм бил абсолютно прав. Не ми отговорихте, съжалявате ли, че нямате президент, господин? Господин премиер, моля ви се, имаме въпроси. Моля? Има няколко въпроса. Два. Ами да, всички имаме. Два. И утре е ден, и други ден е ден. Оставам на вас всеки да интерпретира това, моля ви, само нещо. Са напишели. Благодаря ви.